Добър ден, уважаеми зрители! И в днешния ноеврийски ден откривам поредния брой на фолклорна трапеза с усмивка и с намерението екипът ни да направи всичко възможно и дори невъзможно, за да се почувствате вие чудесно в нашата компания. Ще се радвам, ако в следващия един час от претоварения телевизионен ефир изберете именно фолклорна трапеза и бъдете наши зрители. Днес водещата тема в първата част на предаването е тиквата. Поводът – през октомври в град Севлиево се провежда празник на тиквата. Нашият екип посети събитието, за да заснеме за вас едни от най-атрактивните ясти и десерти, направени от тиква. Във втората половина на днешната ни среща ще ви поканя в рубриката «Етнонаходка», за да ви представя групата за изворен фолклор към Народно читалище Христо Ботев, село Пчела, община Елхово. Но сега започваме с музикално изпълнение, избрано от тази годишните концертни програми на Старопланински събор «Балкан Фолк». Представям ви една от младите надежди на Севлиево – Цветан Гатев. След тази хубава песен, вече може да ви въведа в царството на Тиквенбург. Така шеговито севлиевчани наричат своя град в дните на празниците на тиквата. Те се организират от Община Севлиево и Общинското сдружение за туризъм. Тази година от 10 до 16 октомври града на тиквите отбеляза 12-я сезон на тиквен маратон. В програмата на фестивала имаше най-различни тиквени конкурси, като например за най-тежка тиква, за най-дълга тиква и други – работилници, културни прояви със състезателен характер, рецитали и изложба на рисунки, тиквена фиеста, фолклорен фестивал «Шарени гайтани», концерти на открито, кулинарно шоу с мастер-шеф Виктор Ангелов и така нататък, и така нататък. За отбелязване е и най-дългият тиквеник, правен до сега в Севлиево – цели 275 метра. За него са използвани 114 кг тиква, 60 кг кори за баница, 20 кг захар, 10 кг пудра захар, 15 кг орехи, 20 литра олио, половин кг канела и четвърт кг ванилия. Сладкото изкушение беше раздадено на жителите и гостите на града, дошли за празника на тиквата. След всичко казано до тук, все пак днес акцент в фолклорна трапеза ще поставим основно върху кулинарната изложба «Тиквени изкушения». Уверявам ви, че там екипът ни засне кулинарни чудеса от тиква. Успяхме да разговаряме с някои от майсторите на ястията и сладкишите. В следващите минути ще ви направим свидетели на тези разговори. И гледайте, и слушайте!
Здравейте, момичета, бихте ли се представили? Откъде? Мариета съм аз от град Габрово. Вашите приятелки, колежки, кулинарки, кои са? Никол, Пламена, Илица и Русица. С какво се представяте днес на изложбата на тиква? С тиквеник, с мъфини и с лъжички. И тарталетки. Вие сте от основно училище? Те Пенчо Семов. За първи път ли участвате на тази изложба? Да. И какво ви накара да се включите в нея? Ами, празника на тиквата. Добре, казахте, че с няколко неща, кулинарни изкушения се представяте. Кое е според вас най-доброто и кое журито оцени като най-добро? Ами, тиквеника. Тиквеника. Кажете тайната рецепта тогава. Ами, листи за баница, тиква, орехи, стафиди, захар и това е. И канела. А ви обичате ли тиквени? Да. Затова го приготвяте сигурно с много желание. Да. Здравейте, честит празник. Как се чувствате днес? Ами, развълнувани и щастливи. Бихте ли се представили откъде сте и с какво участвате днес на кулинарния празник в Севлиево? Аз съм Инна Димитрова. Участвам с тиквени палачинки, тиквен чизкейк и тиквени корабийки и съм от град Севлиево. Самостоятелно ли се явявате на изложбата? Да. Преди малко журито мина и оцени. Вас как ви оцени? Ами, ние все още не сме оценени и те първо ще разберем. На какво залагате като най-атрактивно ястие от тиква? Ами, като цяло на палачинките. Може ли да изядете малко така от рецептата, как се приготвят? Разбира се. Тестото на палачинките се прави от пюрирана тиква, яйца, брашно, джинджифил, прясно мляко, канела, щипка сол и се разбърква до хомогенна смес, а пълнежа и с мед и орехи. Това ли е любимата ви рецепта? Да. Сама ли ги приготвяте и кой ви научи да ги приготвяте? Да, сама ги приготвих. Учи ме моята майка. Това е, предполагаме, тя до вас. Да. Може ли да се обърнем и към вас и вие да кажете няколко думи? Гордеете ли се първо с вашата дъщеря? Да, определено много се гордея, защото тя проявява голям интерес към кулинарните рецепти. И това е голям стимул. И да, гордея се определено много. Вас специално кой ви научи да приготвяте вкусоти от тиква? Ами желанието да готвим и да опитваме различни ястия. Здравейте, и вашия ред дойде да се представите. Кои сте, откъде сте и с какво се представяте на изложбата днес? Здравейте, ние представяме читалище село Сенник. Участваме с 8 неща. Вита-пита с тиква, питки с питка, шоколадов кекс с тиква, всичко в рокчета с тиква, тиквеник традиционен, дърпан. Коя рецепта ще ни издадете за приготовление на някое интересно представено ястие? Която е? Ние да кажем рокчетата с тиква. Рецептата. Значи рецептата е 500 грама вода, едно купче мая, една лъжица сол, една лъжица захар, 4 лъжици олио и едно купче мая. Това всичко се замесва. Разделя се на две питки, разточва се много натънко, някъде половин сантиметър, мажа се с краве масло, след това се разделя на три ивици, всяка ивица се реже на триъгълници и се слага плънка от тиква, канела, захар и галета. Навива се като рокче, мажиш отгоре с яйце, сусам и се поръсва пак с настъргана тиква и се пече. Коя е любимата ви рецепта за тиква, която най-често приготвяте вкъщи и с любов за своите близки? Ами, значи това е дърпения тиквеник, който на всеки. Той е стар, традиционен, дърпане на ръка, с тиква. Нашата баба. И всички децата, и ние всички. Много.
Лесно ли се приготвя? Всичко е лесно, да. Всичко имаме желание да го правим. Хубаво ни да ги правим тия неща, доставяни удоволствие и всичко го правим от душа и става много вкусно и много хубаво. Здравейте, бихте ли се представили? Как се казвате? Откъде сте? С колко ястия се представяте? Здравейте, казвам се Цветелина Рускова от Велико Търново. Представям се с 4 ястия в 4 от 5 категории. Печена тиква с крем карамел, тиквеник, други десерти с тиква, които са кексчета с тиква и соленки с тиква и сирена. Виждам, че журито вече е минало. Дало ви е някаква оценка? Ами да, ние с моя приятел си помагахме, направихме различни неща и ни оцениха добре. Първо и трето място. Да. Искам да попитам и вашия приятел. По-нетрадиционно е мъж да се занимава с кулинария като цяло, но пък мъжете готвят по-вкусно. Кое е вашето любимо ястие? Ами от тиква. Ами печена тиква с мед и орехи. Това ми е любимото ястие от тиква. Какво най-често приготвяте за вашата любима, като изненада? Като изненада? Ами... В 12 часа през нощта ми беше приготвил, колкото и нездравословно да е, пилешко... Пилешки рубладин, да, с два вида сирена. И беше много вкусен. Общо взето, всякакви ястия. И прави суши. Кажете ни сега накратко някоя рецепта, любима с тиква, за нашите зрители. Ами най-лесно пълнената тиква с крем карамел. Взема се една тиква, издълбава се, поръсва се вътре с брашно, после се налива карамелизираната захар, сместа за крем карамел и се пече на водна баня 2 часа. Здравейте, честит празник! Виждам, че празнично сте облечени. Бихте ли се представили? Това е щанда на детска градина Слънце и всичко е изготвено от персонала на детската градина. Тук имаме мъфини, корбики, бони и всичко. На карвинг имаме първа награда за любители. И постарали сме се да приготвим и от всякакъв вид ястия. За първа година ли участвате на този конкурс? Не сме за първа, но не мога точно да дам отговор. Поредни години участваме, но точно бройката не знам. Кое е любимото ви ястие от тиква? Ами аз лично бих опитала от чушките пълнени с тиква, защото такова не съм опитвала до сега. А по принцип традиционната баница с тиква. Може ли да ми кажете дали в детската градина възпитавате децата в кулинарно изкуство и по какъв начин, ако да, по какъв начин им го предава? Ами, значи, имахме приготвяне на сандвичи в раздела там в образователното направление конструктивни дейности. И много интересно на децата. Стремим се да ги запознаем, нали, с култура на хранене, на сервиране. И точно с тиква не сме експериментирали. Това е една идея, между другото. Понеже го правим в други месеци, нали, не съвпада с празника на тиквата, но с голям интерес се включват в заниманието. Бихте ли се представили? Как се казвате? Откъде сте? Казвам се Ценко Цонев, имаме заведение тук в град Севлиево и това е дело на нашия екип, на съвместно, целия екип. Да. Конкретно вие се занимавате, предполагам, също с кулинария? Да, занимавам се, но моя екип основно работят в това. Това само идеята, заедно сме, готвачите сами работили по този въпрос. Вие самия занимавате ли се? От колко време се занимавате? Готвите? От 20 години в сферата на общественото хранене и така, общо взето това е. Добре. През няколко заведения сме минали, продължаваме, сега вече имаме собствено заведение. И там работим в сферата на бързото хранене, кетеринга и услугите. Разкажете ни за някои от рецептите,
как е приготвена, какви продукти са вложени? Ами всичките рецепти тук са приготвени с тиква. Като започнем, това сме окръстили ловната трапеза. Това е печено малко прасенце, което плънката му е вътре с тиква и с телешко месо, което е смляно. Това е другата тема на ловната трапеза, са подпадъци. Също са приготвени с тиква. Тиква и вътре пълнежа им е тиква. Това е класическата баница, нашата българска баница, само че там сме ползвали и тиква и сирени. Друго по-интересно, това тук е крем-супа от тиква. Изцяло от тиква е направено, с малко сусам и готварска сметана. Общо взето, няма нещо, което да не е използвана тиква. Интересна е темата. Самата искахме да го изразим, да използваме всички видове храни тук, за да може да направим аранжировката по този начин, който виждате в момента. Най-важното е вкуса, разбира се, защото едно нещо приготвено, да, трябва да има визия, но вкуса е важно нещо за българина, особено за българина. И гледаме да използваме българската традиционна кухня. Някой път с кухнята променяме нещата заради тиквата, но смесваме вкусовете сладко, солено и така. Но мисля, че добра комбинация и може да опитате. Всичко е годно за консумация. Отглеждат се, предполагам, доста тикви в Севлиево, за да се набляга на приготвянето на ясти от тиква. Еми към този момент не знам колко... Да, отглеждат се със сигурност по селата. Може би малко поспадна производството на тикви, но тя се остава наша запазена марка и във времето сме точно по тази причина доста рецепти знаем за тиквата и работим по този въпрос. Вече мина оценката на журито. Виждаме, че за някои от нещата имате и награди. В коя категория? Ами първа награда имаме в раздела професионалисти. Всъщност това е тиквеника, който е баш тиквеник. Това е от точено тесто с абсолютно всичките старите рецепти по тиквата. Имаме трето място в раздел печената тиква. И мисля, че още една награда, да, в карвинга също имаме. Какви препоръки ви даде мастер-шефът? Ами, честно казвам, препоръки ни дай, само не поздрави, комплименти ни. Поднес своите поздравления. Честно казвам, нищо, нали, от гледна точка на препоръките, просто беше възхитен. Как се казвате, откъде сте? Аз съм Михаил от град Севлиево. Виждам, че имам наистина много ястия. Кажете колко на брой се явявате и така по-основните, по-атрактивни? Ами 17 на брой различни ястия предлагаме ние. По-атрактивните, пастърва може би пълнена с тиква, овита в бананови листа и печена, заек пълнен с тиква, браунито с тиква, бухтички с тиква, нали, основно всичко е с тиква тук. Наближава ни Кулден. Бихте ли ни казали малко повече за рецептата и начина на приготвяне на пастървата с тиквата? Ами рецептите ще желая, ако може да не ги издавам. Пастървата се приготвя на пара, после се пълни с тиквените работи, които са вътре и се запича в фурната с банановите листа, понеже нямаме жарава, в която да опичем. И имате вече и награда от мастер шефа в категория... в раздел професионалисти. Отличеното е... Града е тиквеник, нали, стандартен традиционен тиквеник с тиква. Вие от колко време лично се занимавате с приготвяне? Откъде това желание за приготвяне на ястия? Ами аз лично се занимавам с приготвяне на различни ястия, нали, от малък, нали, с майка ми, с баща ми. Отделно това е семейен бизнес, нали, в който също помагам от рана детска възраст. Нали, рана 7-8 клас, нали, помагам. И просто харесвам да се готвя. Това е... Експериментът е същинското на самото готвене. Ивелин Тинков съм, от Севлия Възми. И... По случай празника участваме, като всяка година, традиционно. Традиционно се явявате със сладки неща, тъй като, да, десерти. Колко са на брой? Ами, ние сме доста по-скромни от колегите, само с 8 неща сме, с 8 асортимента.
стараем се да бъдат различни и всеки път да бъдат на ниво. Атрактивно е, когато един мъж готви, но когато пък прави сладки неща, още по-атрактивно. Вие самия от колко време се занимавате? Какво ви накара и ви привлече към тази професия, сладкарската и специално стиквената? Ами, аз такова съм завършил, такова училище съм завършил. Това ми е професия и харесва ми, работим. Бихте ли ни издали тайната на някой рецепт? Просто да ни разкажете за някой десерт, приготвен от тиква. И, на кой да бъде? Тук няма тайни, всичко. Имаме даже книга, издадена от организаторите, с десертите и с рецептите. Например, това е пай с тиква. Това си традиционно, с ронливо маслено тесто, без консерванти, без такива неща. Тиква и кремовите, които едно време са ни учили по книгите. Домашните дума? Да, домашни и професионални, с яйца, без такива изкуствени неща вътре. Журито на кулинарната изложба, която ви представихме днес, бе в състав мастер-шеф Виктор Ангелов, Владимир Владимиров и Мирена Станчева. В конкурса участваха, както вече стана ясно, и любители, и професионалисти. Самите категории, в които получаваха оценки, бяха 5. Тиквеник, печена тиква, други десерти от тиква, нетрадиционни ястия и напитки от тиква, като салати, туршии, супи, предястия, основни ястия, сокове и други, и карвинг. Наградите, които участниците получиха, бяха много. За тях остана удовлетворението от прекрасната работа, която професионалното жури оцени. А за нас, посетителите и гостите на Севлиево, усещането за добрата организация на събитието и истинския празничен дух. И вкуса от истински превъзходните ястия от тиква. Сега ви оставям да се насладите на танцовите умения на състава от Дряново. Веднага след него заповядайте, уважаеми телевизионни приятели, в минутите на рубриката «Етнонаходка».
Днес в рубриката Етно находка ще се запознаем с сватбените традиции на село Пчела. То се намира в пределите на община Елхово. Конкретният обичай е наречен сватба в петък или това е меденик в Момкови двори. Преди да видим самия обичай, ви предлагам да чуем интервюто с ръководителката на състава, госпожа Желязка Стоянова, която ще ни подготви за предстоящия обичай. Чуйте! Ще ви помоля първо да се представите. Желязка Стоянова се казвам, ръководител на групата съм за, за изворен фолклор в село Пчела, Елховска община. От тази година фактически сме започнали да репетираме. На колко километра е Пчела от тук, от Китен? От Китен е на 130 км. Доста сме далечко. А защо Пчела? Ми Пчела, така се казва от едно време селото. Имали сме и пчели, но не е за това кръстено село Пчела. Така, разкажете ни сега първо за обичая, който представихте на сцената, как се нарича, кога се изпълнява, кои са основните обредни лица? Обичая се казва сватба в петък, меденик в Момкови двори. Това беше обичая, който представихме. И майката на младоженика организира едно такова събиране. От четвъртък вечерта се сменят квас сватите, за да могат да се смесят вече родовете, да започне на следващия ден да се меси меденик. Меденик се меси и в Момкови двори, и в Момини двори. Ние за това казахме на излизане, че отиваме вече в момата и там да изнесем меденика. Майката официално има ангажимента да подготви този. По принцип е женски. Жените го организират. Женски ритуал е сватбата в петък. Годиника ни трябва да е жена, направена като мъж. Тя е годиника, който фактически ходи да калесва с една от другите зълвички, които стават пък булка и ходят да калесват всички хора за сватбата на следващия ден. На следващия ден в събота вече се прави бръснизет и до неделя до сватбата в понеделник друго и така нататък. Продължава по една седмица сватбата по принцип. От четвъртък до следваща сряда. Какво точно се случва по време на замесването на този меденик? Какви песни се изпълняват? Какви разговори се водят? Ми по принцип се изпълняват тези песни, които пяхме. Нали? Сутринта в петък се пришива най-рано байрака се пришива и се пее защо трепериш бяла куприня. Това е куприната, която ще сложат на булката и е бяла по принцип. Така си е останала песента от едно време. Пришива се байрака, закача се на видно место, после идват момичетата, които ще замесят, зълвите, които ще замесят меденика. Меденика се меси от три жени по принцип. Пеят песента «Трепнали са дур три сита» в Момкови равни двори. Това се пее, замесва се хубав меденик, остава се да в таса, пече се, правят се три питки по принцип. Това е меденика, който се прави на три питки и така. Вие откъде събрахте материала, песните, тези основни ритуали, които да се изпълняват? Ми всичко сме събрали от по-предните поколения, които ни го придават от младо на старо. Това са само от вашето село песни, наричания? Да, всичко това е от нашето село. Представя се в село Пчела. Имате интересен костюм, характерен за Елховския край. Да. Да, как се наричат престилките ви? Престилките тези ги наричаме гъстите престилки. Всичките имат различни наименования престилките, нали? Но аз така и не мога да ги изброя всичките как се наричат. Може би по-възрастните от мен ще кажат коя престилка, как едните са пръчките, другите са китките, третите са... Тази престилка е, казваме, питите. Сина пита, жълта пита, голямите пити и малките пити. На същата работа и тя. Пак пити, пак пимбяни, сини и от края шивчета по-малко. Тява престилки се казват гъсти престилки. Много характерна пазва също имате за вашия край, с жълт конец. Да. Всичкото геометрични фигури. С манинка и гличка и на ръка. Тъйшето. Костюмите ни са автентични за всички. Стараем се да ги пазим и да се обличаме всички с автентични костюми. Много стари са дрехите ни. Виждам, че разликата във възрастта между участниците е доста голяма. От колко до колко са при вас? Ами от много, почти до 80. Ей го, имаме и момиченци, което е на 12-13 годинки. Сватя! Сватя ма! Кой
вика? Аз викам, да няма ти куче и яда малхати. А, няма кучето врадено. Врай. Хубаво тогава. Добър вечер, сватба. Добър вечер, добре дошла. И да ти честито сватба. Носа от нашия квас, да направите меденика, да го размесим, а пък ти ще ми дадеш от вас. Е, нали знаеш, сватя? Значи сватбата, като почва меденика, къса се сменя четвъртък срещу петък и сватбата вече почва. Хайде сега, чакай да ти дам моя квас. Булка. Айде се, нате нашия клас и ви да мести, като свърши нашия мединик, значи по обяд, ще дойдем и вашия да изнесем. Ще въчакаме. По-бързо да се въобщата ти, ще въчакаме. Айде, много здраве си мусите. Айде да си жива и здрава. Лели Ивано, добро утро. Кое утро? Ние сме, нали, поръча пред слънце да дойдем, Лели Ивано. Зато и въкалеса в вечерта да дойте сутрантън пред слънце байрака да пришим. Че и зърбичката не спава. Събуди се и то, като казахме за байрака и то дойде. Айде сега, честита ти веселба. Да сте живи и здрави. Айде, честита. Айде, всичко съм приготвила. Булка, дай байрака сега. Ето байрака, пишкиря, кърпата, пукалки, кордели, ябълка, всичко е и гайглата да е забучена, стувате сега на дръвника до трандафела, там да пришиете байрака, цялото се му да чуй. Ще приши ми, Лели Иван. Айде тук до трандафела. Защо? Байрак, значи лесно няма да го дадем на девера. Ще го поизпотим. Доста пари ще му вземем, лесно ще му няма. Айде сега байрака ще иде да го забуча на къщата, чак горе на Сачака, че цялото село да чуе и да види, че да сватбата почва. Почва сватбата. Айде, Лели Ивано, довиждане сега. Айде. Много здраве, много няма да се бавите, пак ще ходите. Цялото село да гледа, че сватбата вече почва. Какво, Ивана? Кое вика? Ние сме! Идем да сиеме брашното! Айде да ви е добра! Мединика вече! Нали, обичайте, че ще се да дойде рано. Раничко до дете. Дойте да вече мединика до пламя, трябва да го опечем. Айде, Булка, дай му щовата. Брашното дай, Булка. Сицата. Айде сега сицата. Дай брашното, кваса. Брашното. Айде, нави и кваса. Айде водичката. Айде водата. Айде сега. Искам да изпеете, значи тъй. По две, по три песни да чуеш цяло село. Трябва да сме готови, за да дойдат и сме чуете всичко да е готово.
Айде, дай го да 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 го Айде, лявната черга, до пладня трябва да сме готови. Да стане. Айде, да го опечете по-връзко и да дойде печем. Булка, вземи сега нощовата торига в къща до печката по-бързо да втаса. До пладня трябва да сме готови. Как ви вървам? Какво Ивана? Ма кой вика? Тук ли си бе? Тук съм отка, чакам за бургурчийка. Река, да няма я. Тук съм. Добротуро. Добротуро, добра дошла. Айде ти и честита ви селба. Да си жива и здрава. Тази година булка, до година люлка. Да гледаш внуци и прямници, да ги изгледаш. Да си жива и здрава. О, чул тъй Бог. От той тълста Богов ти ще дай. Дай Боже, дай Боже. Айде се, чакам да вече да правим и манчета до пладната. Кова манчета ще правим? Черен бок на пашмак. Е, ми хубаво. А пък утре, утре бял бок със зилка ще правим. Нали знаете, че петък сега пости, косно са иди. Ливано, Ливано. Кое вика? Идем, идем да кълисваме. Е, добре дошне, добре дошне, добре дошне. Ма гледай годинник, ма гледай булка, ма мязава на разрязана ябълка. Какво са брали, не знам. Булка, дай ми въхлицата. Сега навита с бъклици. Тръгвате да калесвате. Най-напред ще калесат и кръсника, бабалъка, и сватите, и сетня цялото село ще обиколите. Айде, тръгвайте, много здрави са носите. Како Ивано? Идваме, идваме. Айде, честито, няма майтапла. Слабдата почва и ние идваме да пеем по дърбулката. Ще пейте да чуват хората, да чуват, че да дорат на мединика. Народна родио, Троска черепио. Много здраве от всека рецептората, значи на единик. Да е готова. Да, да е готова, готова вече. Гледай да не загори. Няма, няма, няма. Манжата я правя. Всичките калесаха ми, ще дойдат за мединика. Нека радвам се, нали за той тръгнете да калесвате. Чао, да вземе да. Айде. Айде. Айде се. Гледай, булка, да не загори манчата. Няма, няма, няма. Манчата е много хубава. Айде, добре. Кой вика? Иди, видим вече. Опекайте ли мединика? Не, опекахме го, всичко готово. Мединика готова, манчата готова. Идваме на мединика, бай Ивана, изпекаш ти ли го? Стана ли хубаво? Много хубаво стана, изпекан, манчата готова. Айде, сега ще го... Бълбурджейка, значи, бая. Рано-рано доде манчата. Готова? Направим. Мединика, опекахме всичко. Стрино! Стрино! Я да видим, кой вика сега? Аз викам Стрино и Зълбичката. Еее, не спи дете, значи. Ами, голям мирак, тръгвай да ходим, да не закъснеем. Много хубаво, много хубаво. Айде, честито, да даде Господ да имат и две бебета. Едното като слънцето, другото като месеца. Чултай Бог, чултай Бог, от той то става Богов ти ще дойде. Ливано, Ливано! Да, идим, идим! Ей, добре дошле, добре дошле! Айде, добре заварила! Добре заварила! Ушетах ти ли са сега, ушетах ти ли са? Ушетай ми са, мединика опекан, манчета наготвена, чакаме само вече да додат, да пустиламе с врата и да скапим. Мика, сте готови да изнасяме мединика тогава? Айде, айде, айде! Айде се! Пулка, дай сега. Айде сега да дойдат
Чейки са измориха, трябва да се хапнат, да се сръбнат. Айде. Айде сега покърти да сложим. Давай ми денека насам. Давай ми денека насам. Айде сега да постелим софрата. Айде сега, булка, давай лягната черга, давай ми саля, всичките работи. Да наредим софрата, че димичиките се измориха, трябва да се хапнат, да се сръбнат. Значи още много работа и он. Трябва и на женската сватба да идем и там мединика да изнесем. Догоре, догоре, давай, догоре. Айде сега да наслагаме и възглавниците. Булка? А? Я дай сега сахан. Дай сахан ти сега от полицата да вземе българжиката да изсипва да видим каква манжа е наготвила. Каква манджа сте наготвили днеска? Черен боб на пашмак. Тя е хубава, хубава е. А пък утре ще наготвим и бял боб. Ама ще видим кой е изкопасала българджийката. Здрава българджийка, зато и съм я избрала, че до година е за пануда, ще я викам. Ай, Ливано, тигай да че я поканили, брат.
поканала съм гайдаджия, поканала съм Петърчо. И ай, ела си е да посвириш на дълго и на широко. Чакай да видиш викарата сега тук да даде една пара на гайдаджията. Айде, Петърчо, да свириш на... Thank you.
Приятели, време е и днес да поставим финал на фолклорна трапеза. Надявам се, че сега ви оставям добро разположение на духа, а следващия път ще ви намеря готови отново заедно да навлезем в света на българските традиции. За следващата седмица ви обещавам кулинарно пътешествие до балканския град Елена, където ще ви потопим в атмосферата на празника на Еленския бут. Довиждане до тогава!